Здравейте, тук аз съм Мишето и Експинет. Днес ще си имаме един клип в Creeper World, един много готин сервер. Да, ни играла! В момента идвам. Идваме! Това е моя остров с кула. Да, добре. Това е също е. Това е неговия остров. Доста голям чак. Не си. Чакай. Нами със сравнение с вашето. Не, моя си е малко. Беше. Какво си бебе? Чакай. Аре, идвай! Ето, аз съм вътре. Ето ти едно печенко. Да, фрели ти едно печенко. Не си валил във водата си пред острова ми. Не съм. Пъгнал си се! Не, ето го, пред мен, пред тебе. Имаде. Аз съм... В момента ще ти чупа дървото в къщата. Да, и затова няма нищо. Чупи стига и сега си копая надолу. Нищо не прави. Поне аз не виждам, че ти си седиш пред. Що ще я с дълното. Ето ми пак. Да се яде в малък лак. Сега си свършен скелет топ. Умри. Къде си? Аре, Крипър! Не, някъде из острова. Аре, Крипър! Тук. Ви го предизвикаме. Имам си плаш, супер готин. Да. Супер големия плаш. О, намерих ти гъба. Тъп скелет, тъп. Ох! Какви са тези скелети са, бе? Умплати скелети са. Ури, скелет! Ури. Да, значи аз се движа, аз бързото и те на цели всеки. През 5 минути. Аз ще умра сам, заради него. Тук има някакъв плагин за скелети. Дето стрелят като картеши и става. Това не е пухин, това е от новата версия. Да, бе. Това си Не, да бе. гледам, не те стрелят така. Да, наистина така е. Добре, ще видим. Така е. Добре. Ще сме така е. Ясно те разликай. Аз ще използвам отрова ти, дето е голям. За добив на стекло. Нищо. Ладно ли ти е? Не. Ще ми се стори, че съм ми ладно. Аз ще използвам отрова ти като мина за стъкло. Имам достатъчно пясък. Само ми баре плажа. Само дето съм там. Къде си? На плажа ти. Кой плажа? Има едно езеро до него. Значи не. Нищо. Все пак Добре. има пясък. Добре, ти си на моя плаж. Я. Тук няма така. Не се ли няма? Аз нямам храна пак. Дай ми храна. Ти кой лева си? Аз съм 24. Аз съм 6. Колко е баба? Опа. Ендерманчо. Уби го. Той изчезна. Снимаш още? Да. Сега снимаш. Това време. Да, 4. Четвърта минута. Аз си купам да си направя кола. Това беше това. Кола. Аз си правя часовник кола. Има си равин на твоя остров. Да, има. А той експлорват ли? Не. Значи ще го експлорвам. Майите видим къде си купава, има някакво малко езерце, нали? И той има много, ли? Да. Имаше ли крипър близо до него? Не знам. Кай си...
Същата си ти. В моята? Да. Крипър. Махни се. Аз съм зад моята къща. Далеч зад моята къща. Ох, свари за шумано, просто не си. Ремонт от срещу. Ой. Зомби. Так много. Три заедно. Много гаден шум, Каляне. Много гаден шум. Ще използвам Optifine. Ти имаш ли? Всъщност под твоята... под езерото, нали, не ми е генератор и има Iron, има... Екстреля. Не, нямам X-Ray. Използвам Optifine. Така съм 32 от двете веровета и двете веровета. Видно спаунер. Браво. И той е в... на експлорната мина. Отиваме ли за него? Отиваме ли за него? После. Все пак аз знам къде вече. Да. Мисля, че е на паяци. Аз ще си правя моята кола. Ще ми трябва такова, ще ми трябва задължително нов крафтинг и ще си взема това. Дай ми храна, моля те. Моля те, дай ми храна. Храна. Дай ми храна! Моля те, иначе ще взема от фирмата. Добре, ла. На моя. Няма къде се потира, бе. Какви са тези стълбички по твоя остров, бе? Ей тук, виж, тези стълбички. Ето си. Тя ли? При строежа на острова. Готиното на този сервер е, че... Ето сега... Ще се задуши. Не, няма, спокойно. Ето. И ви... така... Ви завръщам на кущите. Ти къде си? Аз съм някъде под водата. Аз съм от дървения остров до твоя. Това пак е моя. Дървения. Да, само дето го направи за дивизия. Аз трябва да се кача някак. И къде си, бе? На твоя остров. Идвам, чакай. Ще да се видим на твой. Как се качи и възстановили после всичко? Кой? Как? Откъде се качи? Аз ли? Не съм си качил. Но така, къде си? Къде си отворих ти вратата? Нали си на моя остров? Минута. Мина, бе, седиш под водата в момента. Не, съм зад тебе съм. Ами, ей там, при мен седиш ей там. Сори, ма не си на никой нещо. Добре. Това беше от нас YouTube. Сега в описанието ще добавя IP-то на сервера и приятна игра.